Здравейте, прекрасни дами! Днес се обръщам към вас с една единствена идея да бъдете много щастливи. Ако имате един прекрасен съпруг у дома, но вие непрекъснато мрънкате, нервничите и постоянно искате някакви допълнителни неща от него, а той просто е отекчен да ви слуша, моля ви да се замислите. За всички от тези жени, които са останали сами и на които няма кой да им мрънка, на които няма кой да им помага, които самички трябва да мъкнат тежките торби след работа, било храна, било продукти, било училищни чанти и да се занимават с уроците на децата, да ги развеждат насам натам по всички техни дейности. Тези ваши страхотни мъже са до вас, защото ви обичат, защото ви ценят и защото ви уважават. Ценете ги, уважавайте ги, обичайте ги и вие. Спомнете си онези неща, които сте правили, когато сте се събрали първоначално заедно. Върнете тези спомени в главата си, върнете ги в живота си. Те ще съживят връзката ви и ще ви накарат отново да се влюбите един в друг. Дръжте здраво своите основи и опирайте на тях всеки път, когато нещо между вас се разклати. Не позволявайте една жена, толкова красива и блестяща като вас, да остане без любимия си мъж. Грижете се за вашите семейни отношения, често те са пренебрегвани. Много харесвам един пример от моята компания, където една дама всяка седмица отделя време за себе си и съпруга си. Да бъдат заедно, да имат интимности и да се наслаждават на живота като мъж и жена, а не като родители, като хора, които имат бизнес и като хора, които ходят на работа, имат страшно много ангажименти. Така че наслаждавайте се на живота по най-прекрасния начин, бъдете съвършеното семейство, защото вие сте такова. Пожелавам ви един прекрасен ден. Обичам ви!